На 80-тия рожден ден на дядо ми, един охранител ми показа видео, което изобщо не беше предвидено в официалната програма, и в този кратък миг бъдещето, което си представях, просто се изпари. Казвам се Елица Стерлингова. След като тържеството започна да затихва, осъзнах, че съм забравила официалната си чантичка на стола, затова се върнах в залата, за да взема. Мислех си, че ще ми отнеме само 2 минути. Но докато влизах в основната зала на ресторанта в центъра на София, един от охранителите ме спря. Той се огледа през рамо, след което се приближи и ми прошепна да го последвам до кабинета за видеонаблюдение. Това, което ще ви покажа, каза той, а гласът му беше толкова сериозен, че ме побиха тръпки по цялото тяло, ще промени всичко, което мислите, че знаете. И той не сгреши. Всъщност аз просто се слякох на пода точно там. Той пусна записа от камерата, разположена точно над масата на нашето семейство. Гледах как сцената се разгръща с ужасяваща яснота. В момента, в който станах и обърнах гръб, за да вдигна чашата си за тоста на дядо Атанас, някой, на когото вярвах безпрекословно, извади малко шишенце от джоба си и изсипа прозрачна течност в чашата ми с вода. Друг член на семейството се премести така, че небрежно да закрие гледката, докато трети човек огледа стаята, преди да кимне едва забележимо за потвърждение. След това те си размениха малка, заговорническа усмивка, онази усмивка, която винаги бях бъркала с топлина и обич. Когато се върнах на масата, напълно нищо не подозираща, и отпих голяма глътка от чашата, ръцете ми започнаха да треперят толкова силно върху бюрото в стаята за наблюдение, че трябваше да се хвана за ръба, само за да остана стабилна. Стомахът ми се преобърна, вълна от гадене ме заля, а умът ми просто напълно изпразни. Охранителят, Даниел Райчев, тихичко ме попита дали съм добре и дали трябва да се обади на някого вместо мен. Можах само да поклатя глава, не излизаха думи, само тихи сълзи се стичаха по лицето ми. Хората, които трябваше да бъдат моят свят, моята опора, бяха направили това с мен в стая, пълна с хора, а аз бях погълнала тяхната отрова без нито една мисъл. Къде по света слушате тази история в момента? Кажете ми в коментарите подолу с вашето местоположение. И ми кажете, имали ли сте някога онзи момент, в който съзнавате, че хората, на които вярвате най-много, именно тези, които са ви отгледали, тайно се опитват да ви съсикат? Ако се окажете на мое място, и то на семейно парти, кое би било първото нещо, което бихте направили? Искрено искам да чуя вашите мисли. Споделете ги там долу. Прибрах се от дома същата вечер в пълно вцепенение, светлините на София се размиваха в неясни ивици покрай прозореца на колата ми, докато мозъкът ми превърташе видеото в безкраен, мъчителен цикъл. Докато вляза в дългата, криволичеща алея на нашето семейно имение в подножието на Витоша, кокалчетата на ръцете ми бяха побелели от стискане на волана. Отидох направо в личния си кабинет на втория етаж, единственото пространство в тази огромна къща, което някога бях чувствала наистина мое, и се свлякох в износения кожен стол зад масивното си бюро от махагон. Седейки там на слабата светлина на настолната ми лампа, оставих ума си да се върне назад, мислейки за това как бях вложила всяка частица от себе си в стерлингови имоти в продължение на години. Дядо Атанас започна да ми се доверява за големи проекти, когато бях в края на 20-те си години, като ми даваше онези сложни сделки, до които никой друг в семейството не искаше да се докосне. Спомних си конкретно една сделка от преди около 5 години, изключително важен имот в центъра, който беше заплетен в катастрофален стар договор. Беше бъркотия, която заплашваше да струва на компанията точно 50 милиона лева. Отидох лично да преговарям с продавачите, прекарах нощи в проучване на всяка една клауза и успях да обърна цялата ситуация сама. Когато сделката най-накрая приключи в наша полза, дядо Атанас ме дръпна на страна пред целия управителен съвет, потупа ме по рамото и заяви силно, че аз съм единствената семейството с далновидността да доведе нещата до край. Това се почувства като истинско признание, видът признание, който караше всички безсънни нощи и жертвани уикенди да изглеждат смислени. Но моите родители, Румен и Катерина, заедно с брат ми Любомир, винаги се задържаха в периферията. Те предлагаха тези тънки, вежливи усмивки, преди бързо да сменят темата.
Баща ми казваше нещо от рода на Елица свърши добра работа по този случай, но за една жена да ръководи дългосрочно в тази индустрия е труден път, знаеш ли. Майка ми след това се включваше, гладка като коприна. Любомир схваща нещата толкова бързо. Той скоро ще бъде готов да се намеси и да помогне за осигуряването на известна стабилност. А Любомир? Той просто кимаше, пасивен участник, който рядко вършеше някаква реална тежка работа. И все пак родителите ми винаги скачаха в негова защита, когато дядо Атанас искаше информация за неговия принос към компанията. Преди го пренебрегвах, казвайки си, че те просто се опитват да бъдат честни родители, уверявайки се, че нито едно от децата им не се чувства пренебрегнато. Но поглеждайки назад сега, през призмата на онова ужасяващо видео, всичко изглеждаше толкова различно. Не ставаше въпрос за справедливост. Това беше бавна, преднамерена кампания за заличаване на моите постижения. Те се отнасяха към моите успехи така, сякаш бяха само временни решения, защото в техните умове една дъщеря никога не можеше да бъде тази, която постоянно държи юздите. Облегнах глава назад на стола, очите ми проследяваха рамкираните снимки на стената на кабинета ми. Там бях аз, здрависваща се на церемонии по приключване на сделки. Дядо Атанас и аз, преглеждащи чертежи до късно през нощта. Всички тези моменти се чувстваха толкова истински, толкова неразрушими. Но начинът, по който семейството ми постоянно ги омаловажаваше, винаги пренасочвайки всяка похвала към някакво неясно бъдеще, в което Любомир естествено щеше да поеме управлението, започна да придобива ужасяващ смисъл. Те не бяха позиционирали като способния, но временен лидер, този, който може да оправи проблемите, докато истинският наследник, техният син, бъде готов. Мислех за всички онези заседания на борда, където бях представила стратегии за растеж, които бяха удвоили стойността на нашето портфолио в ключови сектори. Отговорът винаги беше един и същ – хладно одобрение, последвано от коментари за това колко изтощително трябва да е всичко това за мен. Бях се доказала с твърди данни, с пикове в приходите под моя пряк надзор, с рискове, които бях предотвратила и които спестиха милиони повече от онази една голяма сделка. Имотите, които придобихме, станаха печеливши за рекордно време заради решения, които аз защитих, често срещу тяхната прикрита съпротива. Но нищо от това изглежда не се регистрираше в съзнанието им. Винаги беше представено като това, че аз съм полезна или подкрепяща, никога като истинско лидерство. Колкото повече мислех, толкова по-ясен ставаше грозният модел. Семейни вечери, на които дядо се хвалеше с последното ми постижение, само за да може майка ми да насочи разговора към играта на голф на Любомир или някое тривиално светско събитие, на което е присъствал. Баща ми кимаше в знак на съгласие, подсилвайки наратива, че бизнесът се нуждае от някой, който може да се ангажира без допълнителния натиск, пред който жените уж изправят. Дори Христина, съпругата на Любомир, се включваше с малки подмятания за това колко хубаво би било, когато нещата се оталужат и всеки може да се отпусне малко повече. Винаги просто се смеех на това, предполагайки, че е просто тяхното старомодно мислене, нещо, което в крайна сметка ще избледне, докато продължавам да доказвам стойността си. В края на краищата, дядо Атанас го виждаше. Той сам го беше казвал много пъти. Но сега, седейки сама в кабинета си, по-дълбоко и по-студено съмнение започна да се прокрадва. Ако те наистина вярваха, че съм само временно заместваща заради пола си, на какво друго бяха готови, за да гарантират, че тяхната версия за бъдещето ще се сбъдне? Станах и започнах да крачи стаята, спирайки пред големия прозорец, който гледаше към перфектно поддържаните градини. Имението беше в нашето семейство от поколения, символ на всичко, което бяхме изградили на безпощадния пазар на недвижими имоти в София. Бях се борила да разширя нашето наследство отговорно, фокусирайки се върху устойчиви проекти, които са в съответствие със съвременните ценности. Тези усилия се отплатиха по начини, които надхвърляха цифрите, печелейки ни репутация, която отваряше врати към партньорства, за които нашите конкуренти можеха само да мечтаят. И все пак ето ме тук, питайки се дали собственото ми семейство вижда нещо от това като истинско или постоянно. Предателството,
уловено в онзи запис, не беше само факта на отравяне. Беше смазващото съзнаване, че моите приноси са били систематично подкопавани от самото начало, отхвърлени много преди дори да разбера, че се води битка. Докато накрая изгасих лампата и отидох в стаята си, смесица от пълно изтощение и студена решителност се настани в мен. Каквото и да се случише след това, знаех, че не мога да им позволя да пренаписват ролята ми в наследството на това семейство повече. Няколко дни по-късно се насилих да превъзмогна шока и да предприема действия. Нямаше да позволя това да ме парализира. Свързах се с частна лаборатория в центъра на София, която бях използвала и преди за екологични тестове на потенциални придобивания на имоти. Те бяха известни със своята дискретност по чувствителни корпоративни въпроси и не задаваха въпроси. Същия следобед отидох там сама. Бях запечатала останалата вода от партито стерилен контейнер, който бях взела от магазин за медицински консумативи по пътя, заедно с прясна кръвна проба, която ми бяха взели в близък спешен център. Когато пристигнах в лабораторията, предадох пробите лично, като подчертах необходимостта от спешен анализ, но запазих обяснението си наясно, просто потенциално замърсяване от събитие, нищо повече. Лаборантът ми кимна професионално, обещавайки да изпрати предварителните констатации възможно най-скоро. Чакането беше абсолютен изтезание. Първата актуализация по имейл дойде 4 дни по-късно и тя само влоши безпокойството ми. Бяха изолирали необичайни химически следи във водата, но не можеха да идентифицират окончателно съединението без повече данни за сравнение. То не съвпадаше с нищо в техните стандартни бази данни за обичайни отрови или замърсители. За точна идентификация им трябваше повече материал за съпоставка. Не можех да понасям мисълта за забавяне, затова поех риск и се върнах в ресторанта същата вечер. Изпратих съобщение директно на Даниел Райчев, охранителя. Той ми беше дал личния си номер по време на първата ни среща, изглежда усещайки, че ще имам нужда от помощта му отново. Той се съгласи да се срещнем след работно време на дискретен служебен вход в задната част на сградата. Ресторантът беше предимно тъмен и тих. Обширните зали ехтяха от далечното бръмчене на машина за полиране на подове, докато той ме водеше към складово помещение. Той беше запазил една от истинските чаши за вода от нашата маса, неизмита и запечатана в плик. Обясни, че е задържал, защото нещо в онази нощ му се сторило дълбоко погрешно. Също така изтеглихме по-дълги видеоклипове от втория ъгъл на камерата, които осигуриха повече контекст около дейността на масата. Нервите ми бяха напълно разбити през цялото време. В един момент количката на чистач мина твърде близо и трябваше да се свие в сенките, задържайки дъха си, докато не премина. След като получих подобрените проби, ги занесох в лабораторията веднага на следващата сутрин. Пълният отчет се върна и той потвърди най-лошите ми опасения. Беше специализирано невросъединение, химикал, ограничен само за изследователски среди, разработен да причинява временно когнитивно увреждане. Беше проектиран бавно да подкопава концентрацията, кратковременната памет и здравата преценка, като същевременно имитира естествен упадък от стрес или възраст. В доклада се отбелязваше, че спирането на експозицията ще позволи възстановяване, но продължителната употреба може да накара някого да изглежда постоянно некомпетентен в професионална среда с висок залог. Лабораторията също така заяви, че немедицинското му приложение е нарушение на законите за обездвижващи агенти и може да се счита за нападение, ако се използва със злонамерени намерения. За да го свържа директно с източника, трябваше да намеря физически доказателства вътре в нашия дом. Изчаках своя шанс. Семейството имаше планиран редовен голф уикенд в Боровец, но около час и половина път, достатъчно време имението да остане празно. Събота сутринта, веднага щом колите им излязоха от алеята, отидох направо в личния кабинет на Любомир на първия етаж. Използвайки дубликът на ключ, който бях запазила от преди години, когато му помагах да организира файловете си, внимателно отключих в долното чекмедже на бюрото му. Сърцето ми биеше в ушите ми, докато внимателно прелиствах документите му. И ето го.
Подробни извлечения от множество казина, просрочени задължения, възлизащи на зашеметяващите 5 милиона лева, заедно с заплашителни писма, предупреждаващи за ескалиращи лихви и действия по събиране. Скрито зад тях, скрито двойно дъно, беше съвпадащото шишенце. Беше малка, немаркирана стъклена бутилка с капкомер и видима утайка на дъното, която съвпадаше с описанието на лабораторията. Снимах всяка една страница, като се уверих, че съм уловила номерата на сметките, датите и подписите за неоспоримо доказателство. Целият процес отне много повече време, отколкото бях очаквала. Пръстите ми трепереха толкова много, че се притеснявах снимките в телефона ми да не са размазани. Чувството на параноя растеше с всяко скърцане на старата къща. Тък му бях приключила, когато чух хрущенето на чекъл по алеята отвън. Те се бяха върнали часове по-рано, отколкото трябваше. Заключих чекмеджето точно както го бях намерила, пъхнах ключа обратно в джоба си и побързах да изляза през страничен коридор към моето собствено крило горе. Точно когато стигнах до вратата си, чух гласовете им от фоайето долу. Бяха съкратили пътуването по някаква причина. Облегнах се на стената, поемайки дълбоко въздух, за да се успокоя, залята от облегчение, но и разтърсена от това колко близо бях до това да ме хванат. Доказателствата най-накрая бяха мои, солидни, неоспорими и свързваха веществото директно с отчаянието на Любомир. През следващата седмица бях съсипана. Скрих криптираното устройство с всички доказателства в заключен сейф зад редица книги в кабинета си. Сънят беше почти невъзможен. Лежах будна с часове, гледайки тавана, превъртайки всяка семейна вечеря, всеки пренебрежителен коментар, всяка фалшива усмивка и се чудейки как бях пропуснала всичко това. Мисълта да ги изоблича ме ужасяваше. Не ставаше въпрос само за разбиване на перфектния семейен образ, който бяхме проектирали в продължение на десетилетия. Ставаше въпрос за дядо Атанас. Здравето му беше крехко на 80 години и предателство толкова дълбоко от собствения му син и снаха можеше да бъде повече, отколкото той можеше да понесе. Но алтернативата, да мълча, означаваше да се откажа от всичко, за което се бях борила. Означаваше да ги оставя да спечелят и да им позволя да ме представят като провал. Конфликтът ме разкъсваше, оставяйки ме постоянно изтощена и раздразнителна, дори по време на обикновени, рутинни срещи. Накрая реших, че трябва да разбера къде наистина стои майка ми. Държах се за малка надежда, че нейният майчински инстинкт може да надделее над лоялността и кратко към традицията. Предложих да се срещнем на кафе на обичайното ни място близо до Народния театър, само на кратко разстояние с кола от имението, казвайки кратко, че имам нужда от съвет относно натиска на работа. Тя се съгласи и седнахме на тиха маса на открито в делнична сутрин. Започнах внимателно, споменавайки как не се чувствам добре напоследък, и я попитах дали е забелязала нещо различно в мен. След това внимателно насочих разговора, казвайки, че подозирам, че някой близък до нас не иска повече да ръководя компанията. Майка ми ме гледа дълго и тихо над чашата си с кафе. Изражението й кратко омекна и за секунда си помислих, че тя може действително да признае. Но след това тя въздъхна и остави чашата си. Елица, ти си жена, която управлява огромна операция. Това е изискващо. Изтощава хората с времето. Дядо ти ще разбере в крайна сметка. Поставянето на Любомир начало е просто по-добро за дългосрочната стабилност на семейството. Стомахът ми се сви. Все пак трябваше да настоявам. Наистина ли мислиш, че не съм достатъчно силна? След всичко, което доказах? Тя ми даде тъжна малка усмивка и се протегна през масата, за да потупа ръката ми. Не става въпрос за сила, миличка. Нашето семейство винаги е предавало лидерството на синовете. Така сме останали силни в продължение на поколения. Тя не призна нищо директно. Тя дори не трепна, когато намекнах за нечестна игра. Но очите й кратко се отклоняваха всеки път, когато задържах погледа й кратко твърде дълго. Нейното избягване беше ясно като самото признание. Тя защитаваше плана.
Тя беше избрала така нареченото наследство пред собствената си дъщеря. Разговорът ни приключи любезно. Говорихме празни приказки за времето и някое предстоящо благотворително събитие. Но отвътре бях разбита. Навръщане градският трафик беше просто петно. Тежестта на всичко се стовари върху мен. Майка ми беше направила своя избор и това не бях аз. Същия следобед се разхождах сама из градините на имението, опитвайки се да осмисля окончателното потвърждение, че кръвната връзка не означава нищо без лоялност. Винаги бях вярвала, че нейната подкрепа е истинска, дори ако идваше с онези тънки, сексистки уговорки за ролята на жената в бизнеса. Сега всеки от нейните минали коментари се превърташе в главата ми с нов, зловещ смисъл, как тя хвалеше сделките ми, но веднага след това изразяваше загриженост за моето прегаряне или предлагаше, че имам нужда от повече баланс, което винаги случайно съвпадаше с идеята аз да се оттегля. Болката вече не беше само гняв. Беше дълбока, пронизваща болка от загуба, осъзнаването, че връзката майка-дъщеря, на която винаги бях разчитала, имаше граници и тези граници бяха определени от остарели, патриархални очаквания. Седнах на една пейка с изглед към Панчаревското езеро, до което имотът ни граничеше, оставяйки тишината да попие в мен, докато преоценявах възможностите си. Ако излезех публично с доказателствата, това щеше да унищожи повече от просто репутации. Щеше да заличи илюзията за семейно единство, която внимателно бяхме проектирали пред нашите партньори и конкуренти в продължение на години. С падането на вечерта вътрешната война продължаваше. Прегледах отново файловете на лаптопа си, студеният, клиничен език на лабораторните доклади беше рязък контраст с личното опустошение, което те представляваха. Мислех за дядо си, как той беше изградил фирмата от нищото, борейки се през кризи, които бяха унищожили други предприемачи. Той беше избрал мен, защото виждаше същата тази борбеност в мен, не заради пола ми, а въпреки предразсъдъците на индустрията. Да позволя на тази схема да успее би било върховно предателство към неговото доверие. Но изправенето срещу нея означаваше, че трябва да приема, че родителите ми ценят една абстрактна традиция повече от благополучието и успеха на собственото си дете. Нощите през онази седмица се сливаха една в друга. Пропусках хранения и свеждах разговорите си с персонала до минимум, за да скрия разсеяността си. Улавях се, че подлагам на съмнение всяко взаимодействие, чудейки се дали Христина също знае или дали Любомир се е доверил на някой друг. Преломният момент дойде средата на седмицата. Дочух част от телефонен разговор, идващ от кабинета на баща ми, нещо за финализиране на детайлите с Юлиан преди партито за обявяването. Не можах да го запиша ясно, но увереният тон потвърди, че те продължават напред, сигурни, че моят очевиден опадък ще подпечата тяхната победа. Този малък отказ от разговор втвърди нещо вътре в мен. Съмнението все още беше там и болката не беше изчезнала, но страхът ми се промени. Загубата на компанията, която бях помогнала да се изгради, щеше да бъде болезнена, но да загубя себе си заради техните манипулации щеше да бъде много по-лошо. Думите на майка ми ехтяха в ума ми, не като утеха, а като последният ласък, от който се нуждаех. Тя беше избрала своята страна. И това ме принуди окончателно да избера моята. Тъй като партито за наследството беше само след седмици, знаех, че не мога да направя това сама. Свързах се с Симеон Бонев, най-стария и доверен приятел на дядо Атанас, човека, който беше там от самото начало на компанията. Срещнах се с него в личния му кабинет след работно време, тихо, успокояващо пространство, изпълнено със стари чертежи и снимки от техните най-ранни съвместни проекти. Изложих всички доказателства на широкото му бюро, пълния лабораторен доклад, снимките от бюрото на Любомир, аудиофайловете. Гледах как изражението му се променя от дълбока загриженост към чист, студен гняв, докато сглобяваше всичко. Той не загуби нито секунда съмнение. Просто сложи здрава ръка на рамото ми и каза: ще защитим основите на всичко, което Атанас изгради. Без изключения. Предизвикателствата започнаха почти веднага. Когато се опитахме да преместим критичните документи на компанията, оригиналните нотариални актове,
Учредителните сертификати за акции и основните договори, открихме, че те са разпръснати в множество защитени места, включително основната банка на семейството, която имаше строги протоколи за наблюдение на всяка необичайна дейност. Не можехме да рискуваме големи трансфери, които биха задействали предупреждение към баща ми или борда. Затова разделихме работата на малки, внимателни стъпки в продължение на няколко вечери. Ходихме до различни клонове из цяла София, сканирайки и качвайки документи на партиди, преди физически да преместим оригиналите в неутрално международно хранилище, до което Симеон имаше достъп чрез дългогодишните си връзки в чужбина. Имахме един много опасен момент в един крайградски клон, когато управителят разпозна Симеон от минал бизнес и започна да задава остри въпроси относно реорганизацията. Успяхме да отклоним вниманието с малко неясни приказки за рутинно планиране на имотите, но срещата ни остави напрегнати с дни. В същото време Симеон ме свърза с специалист-лекар, когато познаваше чрез дискретни канали, някой с опит в лечението на излагане на забранени невросъединения. Протоколът на лечение започна веднага, но възстановяването беше всичко друго, но не и плавно. В ранните етапи страдах от тежък световъртеж, който често му оставяше прикована към леглото с часове, неспособна да се изправя, без целият свят да се върти яростно. Мигрените бяха безмилостни и смазваща умора ме удряше на вълни, правейки дори прости задачи като четене на имейл да изглеждат като изкачване на планина. Справях се, като столях в стаята си колкото е възможно повече, казвайки на всички, че напрежението от предстоящото парти най-накрая ми се отразява. Лекарят коригираше дозите ми внимателно, предупреждавайки ме, че прекалено бързото форсиране на лечението може всъщност да влоши симптомите за известно време. Измамата ставаше все по-трудна за поддържане, тъй като състоянието ми се променяше. Любомир беше първият, който забеляза несъответствията. Той ме притисна в кухнята една сутрин, очите му бяха стеснени от подозрение. «Движиш се много по-добре напоследък», каза той, а тонът му къпеше от фалшива загриженост. «Чувстваш се посилна?» Отхвърлих го, оплаквайки се, че имам спорадични добри дни, но той не притисна отново няколко вечери по-късно по време на вечеря. Баща ми скоро се присъедини към проверката, изучавайки ме от другата страна на масата по време на нашите съкратени стратегически срещи, преди да коментира, че товарът на лидерството може да е твърде голям за мен в момента. «Сигурна ли си, че искаш да продължиш да натискаш толкова силно, Елица?» Питаше той, очите му се задържаха върху мен. Трябваше да се вживея в ролята, като умишлено прекъсвах изреченията си по средата на дискусиите или подпирах главата си с ръце, за да симулирам пълно изтощение. Тревогата на дядо Атанас ставаше все по-дълбока с всеки доклад, който родителите ми му поднасяха за моите трудности. Те засилиха частните си разговори с него, подчертайки спешната нужда от решителни действия за защита на компанията. Той ме дръпваше настрана в библиотеката за тези тихи, искрени разговори, държейки ръцете ми и изследвайки лицето ми. «Наистина ли си добре с цялата тази отговорност в момента?» Питаше той тихо. «Никога не искам да те натоварвам, ако ти е твърде много». Вината от това, че го държа в неведение, беше постоянна болка, знаейки, че пълната истина ще го съкруши. Но разкриването и кратко твърде рано би рискувало всичко, което Симеон и аз бяхме работили да осигурим. Трябваше да продължавам да го уверявам, че се справям, докато конфликтът бушуваше в мен. Рисковете продължаваха да се трупат. Планиран банков одит почти съвпадна с един от нашите трансфери на документи, което наложи паническа отмяна в последната минута. Симптомите ми варираха диво. Имах пристъпи на яснота, достатъчно силни, за да критикувам остро сложни финансови прогнози, само за да ме удари вълна от гадене в средата на разговор. Научих се да планирам моментите си на слабост за времето, когато семейството ми присъстваше, отпускайки се в стола си или извинявайки се да напусна рано вечерята. Майка ми ме наблюдаваше мълчаливо през по-голямата част от времето, изражението й кратко беше напълно неразгадаемо след разговора ни на кафе. Атмосферата в къщата стана гъста и напрегната, като всеки се въртеше около наближаващото парти, всеки със своите тайни очаквания. Денят на партито за обявяване на наследството най-накрая дойде,
изпълвайки нашето семейно имение с напрегната смесица от вълнение и неизказани намерения. Над 100 гости прииждаха през целия следобед, ветерани предприемачи, които бяха си партнирали с дядо по знакови софийски проекти, адвокатите, които управляваха нашите тръстове, банкери, свързани с нашето финансиране, и множество далечни роднини, които се появяваха само за големи събития. Голямата бална зала беше преобразена. Кристални полилеи хвърляха топла светлина върху масите, покрити с фин лен, пресни орхидеи бяха докарани от оранжерия, а струнен квартет свиреше тихо въгъла. Сервитьори се движеха през тълпата с шампанско и ордьоври, докато разговорите бръмчаха с приказки за скорошни търговски договори и проекти за съживяване на центъра. Проправих си път през стаята, внимателно поздравявайки стари познати. Умишлено оставих ръката си да потрепери леко, докато държах чашата си, разливайки капка или две, за да подсили историята за продължаващия ми опадък. Когато се приближих до група мениджъри, с които бях работила тясно по нашето голямо разширяване в бизнес района, нарочно спрях, сякаш търсейки дума, след което помолих един от вице-президентите да повтори името си, въпреки че се бяхме срещали десетки пъти. Всичките отговориха с вежлива, загрижена тревога, потупвайки ме по ръката и предлагайки ми да си намеря място за сядане. Представлението беше изтощително, но беше необходим последен щрих, за да се затвърди историята, която родителите ми разпространяваха от месеци. Бях изпратила на Юлиан Василев лична покана, представяйки я като маслинова клонка и споменавайки желанието на дядо да загърби старите съперничества. Той се появи точно на време, облечен безупречно, и веднага започна да обикаля залата с здрави ръкостискания и носталгични истории за сделки от преди 20 години. Наблюдавах го от другия край на балната зала и обменихме кратко, разбиращо кимване, когато очите ни се срещнаха. Спазвах дистанция, чекайки подходящия момент. Няколко пъти през вечерта се измъквах, за да проверя отново нашите подготовки. Криптираната USB памет беше на сигурно място в скрит вътрешен джоб на чантичката ми, заредена с всичко. Разширения запис от камерите от Даниел, аудиофайловете от сесиите за планиране на семейството ми, пълния лабораторен анализ на невросъединението и изображенията с висока резолюция на шишенцето и огромните хазартни дългове на Любомир. Независимият техник, когото бях наела, някой, препоръчен от доверен контакт напълно извън нашите семейни кръгове, потвърди, че е на позиция в главната контролна станция, готов да задейства презентацията при моя дискретен сигнал от малко дистанционно, което държах в ръката си. Родителите ми и Любомир останаха струпани около дядо Атанас на издигнатата официална маса. Езикът на телата им крещеше техните намерения. Майка ми се навеждаше постоянно, поставяйки нежни, властни докосвания върху ръката му. Баща ми жестикулираше емоционално, докато говореше за бъдеща стабилност, докато Любомир седеше напред стола си, направо вибрирайки от нетърпение, от време на време поглеждайки към мен с поглед на чисто, самодоволно удовлетворение. Христина седеше до него, предлагайки подкрепещи усмивки на заговорниците. Улавях откъси от разговора им, докато минавах наблизо, фрази като защита на наследствени активи и осигуряване на плавна приемственост, всички перфектно съобразени с техния таен заговор. Погледът на дядо продължаваше да ме намира в тълпата. Очите му бяха смесица от гордост от грандиозното събитие и дълбока тревога заради видимото ми изтощение. По време на кратко затишие той ми махна да отида при него. Взе ръката ми в двете си, хватката му все още беше изненадващо силна. «Как се справяш до вечера?» Попита той тихо. Очите му сканираха лицето ми с онзи остър, проницателен поглед, който винаги имаше. Успях да кимна слабо и да го успокоя тихо, че съм добре, въпреки че прилив на адреналин премина през мен. Последователността щеше да започне. Когато сервирането на вечерята приключи, гостите започнаха да се придвижват към местата си. Дрънченето на прибори затихна и чувство на очакване се настани в залата. Всеки знаеше какво предстои – дългоочакваното обявяване на наследника от страна на дядо. Водещият излезе на сцената, приветствайки всички и споделяйки няколко забавни анекдота от ранните дни на дядо. Залата се развълнува от вежлив смях, докато чашите се вдигаха.
Бях се позиционирала близо до пътеката, достатъчно близо до сцената, за да се намеся бързо, без да привличам внимание. Юлиан Василев все още общуваше, нищо не подозиращ, обсъждайки потенциално съвместно предприятие с друг предприемач. Енергията в стаята се промени, когато десертните чинии бяха разчистени. Разговорите стихнаха до шепот и всички очи се насочиха напред. Дядо се изправи бавно под вълна от топли аплодисменти, коригира микрофона и започна да говори. Той говори за благодарността си за партньорства, продължили десетилетия, отдавайки признание на конкретни хора в публиката за техния принос. Родителите ми столяха от двете му страни като подкрепящи стълбове, докато Любомир се размърда стола си, очакването му беше почти осезаемо. Подготовката се чувстваше като вечност, всяка дума увеличаваше залозите, докато дядо се подготвяше да разкрие бъдещето на фирмата, в която беше вложил живота си. Залата потъна в пълна тишина. Когато дядо Атанас се изправи да говори, звукът от приборите спря и всяко око стаята се насочи към официалната маса. Той взе микрофона, гласът му носеше познатата си тежест и авторитет въпреки лекото треперене. Той беше готов да обяви своя наследник. Точно преди да произнесе името, аз станах. Дядо, казах аз, гласът ни беше умишлено тих и малко нестабилен. Ако нямаш нищо против, бих искала първо да кажа няколко думи на благодарност към семейството. Дадох му слаба усмивка и когато очите ни се срещнаха, дадох дискретния сигнал на техника. Масивният екран за сцената оживя. Разширеният запис започна да се възпроизвежда с висока разделителна способност, показващ точния момент от рождения ден. Записаният глас на Даниел Райчев изпълни тихата стая. Това, което ще ви покажа, ще промени всичко, което мислите, че знаете. Залата замръзна. Клипът показа баща ми, Румен, който пазеше стража. Майка ми, Катерина, която закриваше гледката. И брат ми, Любомир, който внимателно добавяше веществото от шишенцето в моята вода. След това дойдоха аудиозаписите от техните сесии за планиране, гласовете им бяха кристално чисти, докато обсъждаха продажбата на основни активи на компанията на голяма отстъпка на Юлиан Василев, след като успешно са ме накарали да изглеждам негодна дракология. Последва лабораторния доклад, слайд след слайд, детайлизиращ ефектите на забранения химикал върху когнитивните функции. Накрая се полявиха снимките, останалото шишенце, намерено в бюрото на Любомир, и извлеченията за неговите хазартни дългове от 5 милиона лева, заедно с известията за просрочие. Абсолютна, задушаваща тишина се спусна над залата. Сякаш никой не смееше да диша. Дядо гледаше екрана, лицето му пребледня напълно. Той се обърна бавно към родителите ми и Любомир. Гласът му беше пресипнал, пречупен, докато зададе само един въпрос. Вярно ли това? Никой не отговори. Майка ми наведе глава, отказайки да срещне погледа му. Баща ми заекна нещо неразбираемо за недоразумение. Любомир беше станал напълно блед, устата му се отваряше и затваряше, но не излизаше звук. Гостите започнаха да се раздвижват неспокойно и шепот избухна в задните редове, докато реалността на това, което виждаха, се разпространяваше из залата. Обърнах се да ги погледна директно, гласът ни вече беше уверен и ясен. Направихте това с мен, казах аз, защото вярвахте, че една дъщеря не може да ръководи. Че само един син заслужава да носи семейното име. Близо до предната част Юлиан Василев скочи от стола си, събарейки чаша, докато се опитваше да се втурне към изхода. Но служителите по сигурността, които бях разположила дискретно на вратите, препречиха пътя му. В този момент полицейските служители, които бях уредила да бъдат готовност, влязоха отстрани. Те се движеха с тиха ефективност през тъписаната тълпа. Прочетоха им правата, думите хтяха в тихата бална зала. Заговор за измама. Опит за нанасене на вреда. Първо на баща ми, след това на майка ми, после на Любомир и накрая на Юлиан, слагайки белезници на всеки от тях, докато се рецитираха правата. Шепотът се превърна в чуваеми възгласи на ужас. Телефони бяха извадени, въпреки знаците за забрана на записването, поставени на входа.
Някои от най-старите партньори на дядо извърнаха поглед, смутени и ужасени. Други просто гледаха с отворени уста в шок как нашето семейство се разпада точно пред тях. Дядо Атанас потъна обратно стола си, едната му ръка стискаше гърдите му, докато другата се държеше за ръба на масата. Очите му бяха приковани в мен, изпълнени с месица от агония и дълбоко съжаление. Стоях там през всичко това. Надойдоха сълзи, само едно кухо, празно чувство, докато гледах хората, които ме бяха отгледали, да бъдат извеждани с белезници, покрай масите на техните ужасени приятели и колеги. Струнният квартет беше спрял да свири отдавна. Единствените звуци, които станаха, бяха стъпките на полицаите и приглушените, жалки протести на моето семейство. Христина седеше замръзнала до празния стол на Любомир, заровила лице в ръцете си. Докато четиримата бяха ескортирани до чакащите коли, светкавиците на няколко медийни контакта, на които бях дала анонимен сигнал, осветиха сцената през прозорците. Вътре разговорите избухнаха в ниски, спешни тонове. Хората се питаха какво означава това за текущите сделки, за стабилността на компанията. Съчувствието беше насочено към мен от страна на хората от поколението на дядо ми. Останах близо до подиума, наблюдавайки как реалността се изяснява за всички. Предателството вече не беше частен въпрос. То беше публично, но споримо и последствията се разгръщаха в реално време под ярките светлини на балната зала. Когато се приближих до него, дядо посегна към ръката ми, стискайки слабо. Дишането му беше затруднено, но очите му бяха умоляващи, искайки обяснение, което не можех да му дам точно в този момент. Вечерта, която трябваше да отпразнува едно наследство, се превърна в нощта, в която то се счупи. Алиансите вече се променяха в приглушени тонове навсякъде около нас, докато пълната тежест на доказателствата висеше във въздуха като дим. Персоналът започна да разчиства масите тихо, усещайки, че събитието е приключило във всяко едно отношение. Няколко партньори се приближиха колебливо, предлагайки подкрепа или задавайки дискретни въпроси за следващите ни стъпки, но аз ги отклоних нежно. Единственият ми фокус беше върху дядо ми. Пътят към дома по-късно щеше да бъде тих, грандиозното имение щеше да се усеща по-голямо и по-студено от всякога. Но в онзи момент, стоейки в руините на семейството си, празнотата започна да отстъпва място на една странна, трудно спечелена яснота. Бях защитила това, което наистина имаше значение, дори ако това ми беше коствало всичко останало. 10 месеца по-късно прахът най-накрая се олегна и правните резултати бяха ясни и окончателни от съда в София. Моите родители, Румен и Катерина, получиха по 8 години затвор за заговор за измама и опит за нанасяне на телесна повреда. Съдията цитира пресметливия, преднамерен характер на техните действия в продължение на много месеци. Любомир получи 10-годишна присъда. Допълнителното време беше заради пряката му роля в прилагането на веществото, плюс отделни обвинения за финансова измама, свързана с неговите скрити хазартни дългове. Компанията на Юлиан Василев напълно се срина под тежестта на разследването. Неговите акционери се оттеглиха, договорите бяха анулирани и регулаторите окончателно затвориха фирмата му, след като разкриха мрежа от свързани неетични практики. Дядо Атанас премина през непосредствените последици, въпреки че шокът взе видим данък върху силите му. В продължение на седмици той беше по-тих, отколкото някога го бях виждала, съвестно посещавайки контролните си медицински прегледи. Но той отказа да стои далеч от офиса напълно. Няколко дни всяка седмица той идваше за няколко часа, седейки в конферентната зала и преглеждайки резюметата, които му подготвях. Той предлагаше прозрения от своя 10-летен опит, но нито веднъж не спомена процеса или замесените хора. Разработихме нова рутина, прекарвайки тихи сутрини в преглед на предложения за разширяване. Неговото стабилно присъствие беше постоянно напомняне защо компанията беше оцеляла на първо място. Поех пълния и формален контрол над стерлингови имоти, преструктурирайки екипите, за да се съсредоточат върху дългосрочни, устойчиви проекти в цяла България. Сключихме няколко големи сделки за екологични търговски обекти в развиващи се райони, носейки ръст на приходите,
който значително надмина предишните години. Партньорите, които останаха до нас по време на скандала, изразиха облегчението си от новата посока. Нови инвеститори, които в началото бяха предпазливи, се ангажираха напълно, след като видяха резултатите. Ежедневните операции на компанията вървяха по-гладко, отколкото от години, освободени от скритото напрежение, което отравяше толкова дълго. Всяка сутрин влизам в основната заседателна зала на последния етаж на нашата централа в София и отделям момент да подредя рамкираните снимки върху шкафа. Бях добавила голям портрет на дядо Атанас в неговите 40 години, стоящ гордо на обекта на първото му голямо придобиване, празен парцел, който щеше да се превърне в нашата водеща сграда. До него закачих снимката от преди 5 години, на която аз подписвам споразумението за обрат, което спаси компанията от загуба на 50 милиона лева. Тези две изображения, едно до друго, улавяха истинската приемственост на фирмата. Бях премахнала всяка друга семейна снимка, тези, които включваха Румен, Катерина или Любомир. Замених ги със снимки на постиженията на екипа и визуализации на проекти. Христина финализира развода си с Любомир бързо след арестите и се премести в чужбина, прекъсвайки всички връзки, доколкото някой знаеше. Имението също се чувстваше различно. Постоянното идване и си отиване, с което бях израснала, го нямаше. Коридорите бяха потихи и имаше по-малко гласове на масата за вечеря, когато дядо се присъединяваше към мен. Адаптирахме се към нашето ново нормално състояние. Разговорите ни бяха фокусирани върху пазарните тенденции и градоустройствените планове вместо върху миналото. Лоялността на персонала се промени, твърдо се насочи към лидерството, което беше превело компанията през кризата. Поглеждайки назад към всичко това сега, опитът ме научи на нещо фундаментално за това какво наистина държи едно наследство цяло. Кръвната връзка не е гаранция за споделени ценности или доверие. Понякога тя просто маскира точно обратното. Истинското наследство не е нещо, което се предава автоматично чрез реда на раждане или пола. То се заслужава се чрез почтеност, чрез упорита работа и чрез изборите, които правите, когато мислите, че никой не гледа. Дядо и аз изградихме отново нещо посилно, защото избрахме да дадем приоритет на тези принципи пред празните сантименти. Компанията процъфтява днес не въпреки случилото се, а защото отказахме да оставим предателството да определи нейното бъдеще. Семейството, в края на краищата, е това, кой застава до теб с честност и непоколебима отдаденост. Край на историята.